Така, добро утро на нашите гости от следващия разговор, който господин Тони Николов го предизвика и така възбуди интересен и към една тема, за която отдавна се говори, но някак си не беше излизала на най-отгоре. Това беше статията, която ти написа за Людмила Живкова. Каква ни е Людмила Живкова? Да, каква ни е Людмила Живкова? Интересни разсъждения, но докъде води? Води до носталгия, води до това, че в последните, може би, година, две, три, има много засилена вълна от реабилитация, казващи, и реставрация на... Даже не съм убеден дали тази тенденция... В смисъл, аз написах статията, откровено казвам, наистина провокиран от изложбата, не защото смятам, че не може да има изложба на 70 годишната на една личност, но се замислих, примерно, и Мусолини, да кажем, е създал мострата в Венеция, ма не си спомням там за някаква годишна да съм организирали фотоизложба, нали? Както организирах в Националната галерия за чуждестранно изкуство. Това не беше една частна изложба. И всички тези процеси с книгите на хората, които си спомнят, и тя се представя в една светлина още по-вбяло, отколкото тя се обличаше в бяло. В крайна сметка, честно казано, събудиха детските ми кошмари. Аз бях точно на годините на дъщеря ми, която сега на 15 години. Спомням си този глас. Виждал съм един единствен път в живота си на откриването на класическата гимназия, която тя произнесе една реч за българската култура с 14, когато тя не завършваше, че културата когато млъкна и отведоха от сцената. Спомням колко тягостно ми беше, често казано още тогава. Когато сега ме убеждават, и аз ще започна с тези, когато в същите тези неща и се държат същите тези речи, аз тогава реших да напиша една простичка статия в новия портал Култура БГ, на който съм главен редактор, и тя беше препечатана в Дневник, Медия, по Вести и къде ли не, че все пак ние помним и някакви други неща за това време. И просто се опитай да ги разкажеш. Млъкни за малко. Людмила Филипова и Андрей Райчев са другите ни гости. Какъв въпрос задаваш ти? Трябва ли да има такова честване? Не, въобще каква ни е тя? Опитам се да разбръска какъв знак е тя. Людмила. Ами хубаво е, че говорим, за да разберем. Ако не говорим, няма да разберем. Така, да. Така че това е един чудесен повод. Поздравление за вашата статия, която аз трябва да намеря и да прочета. Не можах да отида на изложбата. Аз самата съм виждала, може би, два пъти Людмила Живкова като дете. На нейно име ли сте кръстена? Да, на нейно име. Тя ми е кръстница, между другото, с което аз много се гордея. Знаем и хубаво. Мисля, че лошо за нея не знаем. Хората се вълнуват от нея. Намират я за интересна и позитивна личност и една такава изложба не мисля, че е била лоша в никакъв случай. Естествено ли се вълнуват или някак си това е превнесено в последно време? Защо преди примерно 7 години някак си провлезе в рекламата, като че ли носталгията по соца, там, о, пеп и едно от друго. А сега аз дори я виждам някакси включително в новите площади, които се строят, на мен ми напомнят на детството и същата стилистика. В политиката виждаме това. Това за площадите не го разбрах, какъв смисъл ти напълно. Еми, ако сте ходили примерно на новия площад на Витушка, той страшно напомня на един социалистически площад. То не е ясно дали е площад, всъщност. Да, той е това някаква... е новата част. Да. Той е хубав. Аз не знам, тези хора може би тогава са възпитавани в стил. Може би пък има някакъв план да ни напомня нещо на това време, което за много хора е било добро, след това те се декласирали по време на прехода. Не знам, сценарий или не е ли сценарий. Тоест да ви кажа, как искате обективна оценка за човек, който го оценява два вида хора? Значи има една цяла серия хора, сериозно облагодетелствени от нейната политическа дейност. Да. Значи извън тези, които въобще са облагодетелствени от социализма като система, има една група хора, нарича се интелигенция, особено художниците, които по много сериозен начин бяха финансирани, защитавани от нея. Людмила Живкова е политически сложен феномен. Доколкото знам, въпросната галерия, за която ти говориш, тя е създадена от нея или поне с нейната силна протекция. От нейна политическа протекция и още инициатива. Но тя е сложен феномен в рамките на социализма, защото тя е ефект на късния социализъм, който смята да се реформира. Значи, социализма на ранните си етапи смята, че общото следва сталинския модел с известни подобрения и смята, че е достигнал някаква идея, към която се стреми там. Експроприирал е средства за производство, постигнал е равенство, въвел е всеобщо здравеопазване, образование, каквото е социализма по генези. В края на 60-те години, насякъде, във всички социалистически страни, се оформи идеята, че и чувството управляващите, че буксува, че гние. И започват нови идеи за реформи на социализма. Те тъкат по различни линии.
Людмила Живко е много оригинална линия на реформиране на социализма. Значи, ортодоксалната линия на реформиране на социализма е чешката, пражката пролет. Казва се, трябва да демократизираме обществото, да намалим ролята на партията, да увеличим стопанската заинтересованост. Такива реформи търсят повечето страни. При Людмила Живко не е така. Тя има два основни акцента на своята политическа дейност. Първото е прозападното. Значи Живко е отчетливо прозападен човек. Това е извор на доста неприятности за Тодор Живков, на критика от Съветския съюз. След смъртта имаше слухове, че тя дали е прозападна или някак си това е било разделение на ролите? Не, тя отчетливо води прозападна политика. Отчетливо води. С Брежнев започва... тогава пък тя на запад. Тя просто акцента въобще на целия живот е отварянето на България към западната култура. А не беше ли происточна, извинявайте? Значи целият далечен изток, всичките идиоши с йоги, които видяхме, огньове и така нататък, аз нищо западно да виждам в това. Това е булавацка теософията, конските опашки, които се появиха. Аз мисля, че тя беше происточна в рамките на социализма. Лошо се изразих. Значи антируска. Добре, така да го кажа. Значи това отчетливо противопоставяне на основните темели на руската представа за културна политика. И второ, има много сериозен акцент върху социалистическата интелигенция. Значи никога интелигенцията въобще в България не се е чувствала толкова добре финансово, включително политически, без неприятности, без разправи, без натиск и така нататък, колкото при нея. Този спомен, и това между другото всичко това тече 5 години. Тя започва да играе някаква роля 74-та или нещо подобно и 76. Умира 5 години след това. Потънала тая смърт в мистерия също. И с, нали, обрасла с слухове. Аз вярвам на тези, които... Аз две версии прочетох и едната беше съвсем очевидна. Това е самоубийство, за мен няма никакво съмнение, но това е, не е толкова и важно да се ровим на човека как е умрял. От тук възниква въпросът въобще за нейната психическа адекватност. Но всеки човек, който е по особен начин талантлив, а в нейния случай го имаме това, е на границата на някакъв вид психическа норма. Значи, всяко извънредно нещо не може да бъде направено от човек, който не е извънреден в психическата си организация. Да, обаче някакси ние влязохме точно в разговора, конкретиката, коя е Людмила, каква ни е Людмила, а защо не си говорим за носталгията? Защо всъщност сега го водим този разговор? За мен, по-обща картина ще ви дам. Защото социализма получи ужасно плоска оценка от българите. Тоест в момента го оценяваме. Да, сега е настъпил в момента го оценяваме. Чисто просто има на фона на какво да го оценим. Сега... Значи, през 90-та година ние оценяваме социализма на фона на мечтата си. Бихме искали да живеем много добре, а до сега не живяхме или така, или еди как си и така нататък. Разбирате, на фона на всяка мечта, на фона на всяко описание на бъдеще, миналото изглежда ужасно. България горе-долу след 5-та година настъпва капитализъм. Свиреп капитализъм. Не всички хора, защото на част от хората живеят прекрасно, а именно богатите хора. Повечето хора живеят в рамките на един свиреп капитализъм. На този фон оценката за социализма не може да не се промени. Чисто просто се възниква въпроса, кога хора като мене, от моите черга, ма не моето общество, не тези мерцедеси, не националният доход, не стабилната валута и така нататък, не е това, че сме членове на Европа, а хора като мен. Кога ще бяха по-добре? И за едно 20-30% от хората... Людмила е светата истина, Филипова. Това е изречение. Кога живее по-добре? Тя е представител на елита. Това е друго. Аз ви говоря за обучение. Това е интересен въпрос. Ние и затова много се радвахме, че тя се съгласи да участва в този разговор. Хора от елита живеят в едно отношение по-добре, в друго отношение по-зле. Може би материално или като власт са намаляло, да речем, позицията на едното семейство, но те са по-свободни, те са хора с образование и така нататък. Да ви говоря за един обикновен човек, заклещен от живота, който опъва каиш. Кажи, ти как правиш този мост и това сравнение много между... Много ми е интересно това описание, хора от елита. Що се отнася до моето семейство, то почти го няма всъщност. И е, сме двама-трима човека. Вие през социализма сте отелени, обществото от хората, които решават как ще живее по-нататък. Значи за мен е тази носталгия към социализма е нещо съвсем естествено. Аз лично си го обяснявам така. Надмогнахме вече миналото си, онези демони, които в общи линии ни затваряха очите. И сега вече обществото, както младото поколение, така и по-възрастното, могат вече по-обективно да погледнат на това време, да видят и плюсовете, и минусите, да си спомнят дори с усмивка, да дори да си направят и музей на това изкуство, което за мен лично е едно такова много сериозно израстване. Израстване, да, духовно, защото ти да надскочиш своите страхове и емоции,
и да погледнеш обективно, е наистина израстване. А иначе мисля, че има носталгия към всяко едно минало, към на всяко едно поколение, навсякъде по света. 60-те, минали векове, отминали тенденции, това е съвсем нормално. Добре, ти лично откъснала ли си от това да бъдеш внучка на Гриша Филипов и да си Людмила Филипова, писателката? Никога не съм била внучка. Аз първо бях икономист, а сега успях, слава Богу, да се развия като писател, върша си работата. Понякога в медиите се появяват едни неща и това е някакъв медиен образ, който съществува само в някоя друга статия. Пак е по-слаб. Има едни хора, които, нали, по цял ден сина на този, дъщерята, внучката, някакси те може би така се живеят. Така. Да ви кажа честно, хората отдавна са забравили вече, че я внучка съм и това се появява само в медиите. В общи линии правя това, с което се занимавам. Мисля, че социализма е едно много интересно време, от което ние безспорно имаме от грешките си много да научиме. Имаме да видим и защо хората в едно време са се борили за него, и то 90% от населението. Това е много интересно, защото рано или късно историята отново ще го върне. Рано или късно, с друго име. Така че за мен това време ние трябва да се учим от него. Трябва и да надскочиме тези комплекси, да си унищожаваме разни паметници на културата, дори от най-неприятното си време, защото те са огледало на един светоглед, политически мироглед, една епоха. Цар-освободител не бил освободител, да го сменим с хан Аспарух. Чудесно да направим паметник на хан Аспарух. Но и той не е бил съвсем освободител. Човек е дошъл, превзел, хванал едни хорица и така. Никой в историята не е точно такъв, какъвто е. Добре, ако цар-освободител не ни е освободил, ми всички ще ги преразгледаме. Но и цар-освободител си има своето място, и хан Аспарух. Каква ни е, Людмила? Аз за носталгията, да. Това, което ме притеснява, пак аз статия започнах, не искам да въобще нито имам основание си разчиствам сметките за спокойната най-малко. Това, което ме безпокои е, и аз затова цитирах една теза на големия швейцарски психиатър Жан Старобински, той написал една много хубава книга за носталгията. Носталгията е болест, малцина знаят това. 17 век тя е записана като болест. Швейцарските войници са умирали, когато са отделели от това. Тя е любовта, да, е болест, но аз не смятам, че трябва да се лишим от нея. Тази болест, след като се убият, да, заравяли са ги в земята, например, това било решението, което предикова швейцарската армия, спрели. Между другото. И аз затова се запитах, да, и метафората, която аз издавах, да не би някои хора да се самозаравят в тези години. Между 76 и 81-а година, за която господин Райчев говореше. Защото този кръг, един кръг продължава да живее в тази среда. И има едни клишета, които продължават да съществуват. Едни и същи хора. Ма този кръг са много обикновени хора, между другото. По селата, по малките градове, хора, които си спомнят много предвид, добро. Вижте, не, и ако се заравят в носталгията си, това е много хубаво, що намира там. Имах предвид кръга, описан от господин Райчев на художествено-творческата интелигенция, която в един момент класовата борба беше заменена с странно, т.е. образа на пролетария беше за мен се странно развита личност и вътре се сложи художествено-творчески интелигент, което наистина много му хареса, нали? Защото целият финансов ресурс на режима се обкръжи тези хора. Да, не е така. И тези хора наистина са носталгици по това време. Те по други линии успяват и така нататък. Искам просто една лъжа трябва да се разсея. Аз бях много зарадван, като бяха в форумите, какво се случи. Много хора казват какво мислят, дори които са били малки тогава. Какво си спомнят, когато са чували този глас? Ми не си спомнят много хубави неща по това. Знаете ли, казвате лъжа? Просто не, ако се уважаваме с това време. Да? Добре, разбирам, така? Но не съм съгласен, сега ще видите защо. Лесно се подиграва човек на интелигента, защото той е платен човек. Интелигентът въобще е платен слой. Той не произвежда сам, някаква вид власт види и му плаща. Но вземете спорта. Имате също. Социализма има нужда от спорт. Да. Международно има нужда от спорт, за легитимация, за показване, че нашите момчета са по-силни от американците и насякъде ги спомбат. Всички тия хора. И те ли са лъжа? Това лъжа ли ще го наречете? Прекомерността на епохата е лъжа. Че България не може да има спорт, колкото Съединените щати, и не може да има, да кажем, металургия, колкото Съединените щати. Ще се подиграете ли на момче, което от пети клас са го взели, от обучавали са го на гребане или каквото са го обучавали, готвили са го за шампион, рязко са му счупили живота, са му казали, а сега момче, айде на улицата. В повечето случаи той какъв става, видяхме какъв става. Ами, за това говоря. За това говоря аз. Да. Началото лъжа ли? Началото. Ами лъжа. Не, лъжа, това е трагедия. Не, социална лъжа, която се превърнала в трагедия, в която живеем ние в момента. Ние живеем. За човек е трагедия. Защо да живеем в тази? Ами защото описаните спортисти от господин Райчев, нали, бяха тези, които изпочупиха краката, ръцете на сумати граждани и колите им. Нали това е истина? Ето, как едното за налятите основите в между 76-81 на тази всестранно развита личност, ние видяхме как се странно разви цялото общество. 20 години. Това е трагедия. Трагедия, ама началото на тази трагедия е положено там. Нека си кажа изречението. Значи, вижте, проблема, България, освен
половината страдания на България идваше от това, че тя не беше развита страна. Но другата, и там да речем, това е нормалното страдание на човек, който се развива. Просто помпа, мускули, ходи, упражнява си и така. Да. Втората половина от нашата трагедия не е от това, че сме неразвита страна, а че сме погрешно развита страна. Да, да. Добре. Точно това е. Но социализма е развито общество. То не е едно. Това не е Кения. Но е погрешно развито общество. Погрешно от гледна точка на следващия етап. Никаква лъжа не е. Щупва се живота на милиони хора. Истински се щупва. Спортисти, интелектуалци, политици, които. Ма не на всички, всъщност са на абсолютно всички. Не, има огромно количество хора, за които това е огромна възможност, защото не забравяйте, социализма потиска няколко стотин хиляди души. Истински ги потиска и не им дава да мърдат. И непрекъснато ги строи, се преброи си и така нататък. Но като цяло, силата на емоцията, която изпитваме в момента, и вижте 20 години по-късно си говорим, се дължи на едно обстоятелство, което малко си даваме сметка. Аз, ако ми позволите една минута да го обясня. Когато започна новия живот, 90-та година, нацията въобще не се скара за своето потенциално бъдеще. Напротив, имаше дълбок консенсус как да живеем. От най-левите до най-десните приемаха Европа, приемаха пазарната икономика, приемаха демокрацията и етническия мир. Това бяха четирите, така да се каже, темела, на които построихме своя път за тези 20 години. И ние не се скарахме за бъдещето. Ма, това е един сложен разговор. Не, в смисъл, то скарахме тогава се за миналото. Нацията изобщо не е имала представа как се живее. Ама скарахме се за това, което ти изреждаш, пазарна икономика, приватизация и това, това беше консенсусен елит, който много бързо беше наложен, докато изобщо народа се усети за какво става въпрос. Да, това е живота на човека. Миналото е живота на човека. Спор за миналото е абсурден спор. Не, не. Това е спор за човешкия живот. Господин Райчев, вие сте това, което сте, защото вие сте своето минало, да влизате в тази студия. Да, да, това сте вие. Бъдеще, никой не знае утре какво ще се случи с всички нас. Да, човекът е своето минало. Това, то е настоящето му всъщност. Ако двама са плузи, седнат, вместо да се карат за бъдещето, примерно да има деца, да нямат, да ходят в България да, или в чужбина, да работи той инженер или да стане художник. Това са понятни спорове. Господи, какво да спорят на тема, какво беше станало с онази пачарва през 90-та година? За съжаление, хората се развеждат за изневери, които са в миналото. Опитайте нали? Се да пропозирате тази носталгия да към миналото, как ще се отрази на бъдещето в чисто политически план. Да, има ли контекст в момента, защото има и такава теория, че тая носталгия се разпалва умишлено в момента, в контекст на предстоящи избори, за това, че нали, конкретни политици се. Се стремат да бъдат видени като доброто старо време, нали, като Тодор Живков. Знаете ли, аз имам едно солуиско суеверие за България. То звучи така. България е Унгария минус 5 години. Доскоро това много работеше. Значи, гледаш какво става в Унгария и това ще стане България след 5 години. Така. И при Соца беше така, и след Соца беше така. Ако това е верно още, никакви комунистически носталгии не ни застрашават, а фашизъм. Това, което изкипява от тази буря, въобще не е някакво възстановяване на тези предишни, според едни ужасни, така, според други прекрасни, но така или иначе предишни загинали неща, а се раждат нови явления. От това недоволство, от това чувство, че живеем като буклуци, от това, тази бедност, която не, всъщност в скоби не е бедност, тя е лишеност, тя е недопуснатост, тя е класова забитост в долна класа. Вие имате 2 милиона души забити от средна класа в долна класа. Тези 2 милиона няма да простат. Това съм сигурен. Какво ще изкипи от това? Комунизъм, аз не вярвам. В Унгария изкипява фашизъм. Отчетливи форми на фашизъм. Извън Орбан, каквото прави, защото Орбан ще ни се види скоро цвете, там се формират партии с армии. Верно, те армии още не са въоръжени, но ходят на физкултура и правят военни упражнения. Въоръжаеми са за един месец. Това е класика. И видите ли армия към партия, това е вече Мусолини и Хитлер. И стамбулински пропол, нашия фашист. Оранжевата гвардия. Значи, такива явления ни застрашават. Нищо ляво не ни застрашава. Застрашава ни националистическо и дясно. Ама госпожа Живкова никога не е била. Докакате, извинявате, Людмила Живкова никога не е била никога ляво. Госпожа Живкова. Аз ще говорим за миналото. Какво ляво беше това? Аз затова ви върнах към изтока. Това беше такава смесица, защото, знаете ли, написах я на 15 години, беше душно, наистина въздух не достигаше, как казваше един поет. Такова задушаване беше в уния години. На екстрасенси, на врачки, на Ванга, която беше старши научен сътрудник. Е, на всички е глупости, които можеха да се измислят. И аз продължавам да ги виждам е 20 години по-късно, ние гъзим в проблема, гъзим в това. Ако ме питаш аз също мисля, че фашизмът е много по-близък на това, което се случва, и национализмът. За мен социализмът е доста по-далечна проекция за България, защото определено миналото ни тежи в това отношение. Не мисля, че всичките тези връщания към носталгията са оправдани политически, имат някакво
проект на отношение в обществото, както някъде хората слагат на фанелките Че Гевара, както много хора се вълнуват, че имат телефон, изключителна селекция с шайбичка вместо с копчетата, както тук в България някои хора по същата логика слагат пионерска връзка и се радват и се смеят. Просто е закачка, забавно. Едни го правят от носталгия, други от бунтарство. Нищо хубаво добре, за демокрацията да мрази, наказва. Значи този човек, този загуби, лишения човек, депривирания, този научен термин, изтласкания надолу, декласирания човек, той има нужда да мрази нещо. Някой трябва да му е виновен. Да, и всички тези форуми, за които споменахме между другото, са пълни с тези хора. Значи комунистите не са адекватен обект за омраза. Те, между другото, никога не са били адекватен обект за омраза и една от причините СДС толкова лошо да се развие страната е, че не може да обявиш комунистите за обект на омраза, когато в България има 1 милион комунисти. Със семейство са 3 милиона и половина души. Значи някакси, няма никакъв начин половината нация да е обект на омраза. Откъде от виждаш да идва фашизма? Да, аз не виждам чак такива. Господин Хайчев винаги вижда някакви много страшни неща. Не, аз го смисъл да не кажа, че съм съгласен, но не, разбирам те и теб и тебе какво казвате. Нали, за идващия фашизъм. Откъде идва според тебе? От коя прослойка ще това е енергията на декласацията. Кой ще го глави? Фашизма настъпва при определени социални условия. Обикновено го свързва с безработица, с кризи и така нататък, но във всички случаи, които сме регистрирали поява на фашизъм, той се свързва с това, че един слой в обществото голям, милионен, ще го оглави политически. Да. Това се случва в Гърция, например, сега. Кой ще го оглави политически тук? Това ще е неофашизъм. Това ще е неофашизъм, но със сигурност има основните си белези. Кои са основните му белези? Значи масова подкрепа, милитаризация, наличие на враг, обозначаване на враг. Значи както било с евреите. Нали, но това няма с евреите, сега нещо друго ще. Той е много социален. Той е антибогатски. Той винаги, фашистите, хитлеристите даже, формулират известна фигура на плутократа. Значи, он е богаташ, който не винаги е евреин, между другото. Който... Няма да се ангажираш конкретно с политическа прогноза. Аз много се надявам, че това е потенциално опасност. Това е, да, в смисъл, беше достатъчно ясен. Много ви благодаря. За мен беше супер разговор и благодаря, че